Ден преди да дойде време за големия полуфинал между България и Италия в Копенхаген на Европейското първенство, разговарям и с Пенчев старши, бащата на Николай Пенчев. Намирам го в Пловдив, на мачовете от Купа Пловдив. Кажи накратко, как се чувстваш тези дни, гледайки се да се представя толкова добре на Европейското първенство? Чувствам се в великолепно настроение, просто това не може да се обясни по думи и по приказка, трябва човек да го изживее. Значи това, което направихме матча с Полша, то не може да се обясни, просто това ще остане историческа победа във волейбола в мъжкия профил. Матча с Германия доказахме, че сме класен отбор, момчетата са колектив, играят, просто играят всички за една цел, за една кауза. Настроението, което гледах мачовете по телевизора, просто беше някакво невероятно изживяване, което, пак казвам, то не може да се обясни с приказки, това става само човек да го разбере, да е вътре в нещата, да има, дай Боже, повече такива деца и такива състезатели, за да разбере за какво става въпрос. Дори в най-смелите си мечти, очаква ли си, че Ники ще влезе и по такъв начин ще подкрепи отбора? Значи, честно казано, не. Беше ми предстояло на матча с Русия, когато му гласуваха доверие да завърши матча просто. А вече с матча с Германия доказа, че просто има все още в него скрити, как да кажа, не надежди, ами да му се гласува доверие, понеже сега нямаше този шанс. Просто и нямаше за кога и къде да се докаже като на атака на 4, но за тези два матча мисля, че доказа, че помогна на отбора, което е много добре и за него, за неговото развитие и за неговите успехи от тук нататък. Успяваш ли да спиш нощта? От 4 дни съм спал. Има и друга причина, искам да я кажа. Значи съчетано с радостта, която изживявам и една, бих казал, тъга. Другия ми син Розалин Пенчев, който беше до 23 годишните, който се готвеше за световното първенство за Бразилия. Просто му се наложи една операция да претърпи и просто съчетано едното по време на мачовете от Русия, Полша и Германия. Бях и в едната фаза и в другата фаза, това просто е изживяване, пак казвам, което сълзи и радост. Това е. Изпревари малко моят въпрос, как е Розалин след операцията? Добре се чувства, вчера мина всичко благополучно, предстои му три изписвания, ще отида, ще го прибера, всичко успешно, няма разкъсване на мускули, няма нещо осложнение. Лекарите казаха, че до 20 дена ще може да почне да се възстанови и да почне да тренира на по-лек режим. И накрая би ли се осмелил да дадеш прогноза за крайното класиране на България? Крайното класиране е медал. Бих казал жълт. Жълт. Да. Стискаме палци. Дай Боже, дай Боже.